Уважаеми колеги, да започнем финалната част на нашите двудневни занимания. Предполагам, че тя ще бъде и много се надявам така да се случи най-интересната. Ще имате възможност всеки от вас да зададе въпроси не само по днешните теми, но и по вчерашните, свързани с лекарската, медицинската грешка. Ще имаме двама модератори, за да, така да се каже, на финала съвсем да слеем двете правни традиции, които общо взето са близки, и да използвам този ефемизъм, тъй като генералният секретар на Международната организация на адвокатурите с обща правна традиция, нашия отдавнашен и много голям приятел, колегата Бернар Ватие, ще бъде един от двамата модератори. Да кажа кой ще бъде другия и да представя лекторите. На първо място адвокат Бернар Ватие, генерален секретар на Международната конференция на адвокатурите с обща правна традиция, бивш председател на Парижкия адвокатски съвет, бивш председател на CCBA в Брюксел, управляващ съдружник в адвокатското дружество Ватие и съдружници, и професор доктор Йонко Кунчев, ректора на Академията в Симеоново на МВР, който е изключителен юрист и същевременно, за наша радост, съвсем новоизпечен адвокат вече. Приобщен е към нашата гилдия, освен като академично представителство. Разбира се, Силви Уелш, може би трябваше да започна с нея. Je veux demander, Madame Welsh, un grand pardon. Il fallait que je commence avec vous, peut-être. Разбира се, Оливие Самон, колегата Оливие Самон, който вчера беше представен. Филип Трегие е записан в този панел, но доколкото знам, той отпътува, така че може би е станало някакво недоразумение. И разбира се, да ви представя човека, който седи отдясно до мен, адвокат Людмил Рангелов, един от най-известните наказателни адвокати в България. Това е за гостите от Франция. Сигурен съм, че в България не е нужно да го представям пред колегите. Знаков адвокат по много знакови дела, но най-големият знак, който носи в момента като тежест на гърба си, е на председател на дисциплинарния съд на Софийската адвокатска колегия, така че внимателно с него, колеги. Monsieur Ватие, vous avez la parole, s'il vous plaît. Merci, Mario. Vous avez présenté le panel et je voudrais dire qu'il manque une personne. Parce que quand il y a deux modérateurs, il faudrait qu'il y ait un modérateur des deux modérateurs. Il est à droite de vous. Oui, nous sommes deux modérateurs, mais il faut qu'il y ait un troisième modérateur qui modère les deux modérateurs. Bon, ça arrive parfois, ça arrive. Je ne vais pas. Alors, je vais ouvrir les débats en souhaitant qu'il puisse y avoir, entre la salle et ceux qui sont intervenus hier et aujourd'hui, des échanges afin que un certain nombre de questions puissent être précisées. Dans l'organisation de notre colloque, nous avons évoqué les perspectives dans la première séance, les perspectives de l'émergence de la faute médicale et son traitement, et aujourd'hui, nous allons évoquer les évolutions prévisibles, c'est-à-dire quelles sont les orientations qui peuvent naître des développements sur la faute médicale que nous avons observée. Alors, j'évoquerai 5 points. Premier point, la faute médicale
dans son développement, va générer un besoin de justice spécialisée. Justice spécialisée, c'est-à-dire des juges, des avocats, et en même temps une spécialisation du juge pénal, puisque la faute médicale peut revêtir une faute pénale. Et par ailleurs, on observe que la voie pénale constitue le moyen le plus adapté pour la recherche de la preuve par la désignation d'un juge d'instruction et le financement de la preuve par la justice. La voie pénale est donc une voie qui a tendance à se développer, et elle se développe d'autant plus que la victime est partie au procès pénal, c'est le cas en France, et dans la faute médicale, on observe un élément qui peut être très perturbateur, et qui est le besoin de rétribution de la victime. La victime, lorsqu'elle est handicapée, lorsqu'elle est contaminée, a besoin d'exprimer son exigence de justice privée. Et on a, dans le cadre de l'évolution de procédures pénales, une tendance à cette justice privée qu'il faut prendre en compte et qu'il faut également prévenir, parce que la justice n'est pas une justice justicière, la justice doit rester une justice qui est une justice de la société. Donc la première évolution, c'est cette évolution judiciaire avec le rôle des acteurs. Deuxième observation, la faute médicale va générer, par le financement de la réparation, va générer un accroissement du coût de la santé. Le coût de la santé se trouve majoré du montant des primes d'assurance, du montant de ces risques, et on a une difficulté à combiner tout à la fois l'accès aux soins et en même temps les exigences de la réparation, puisque la réparation va conduire à une majoration du coût de la santé, et cette majoration du coût de la santé est de nature à réduire l'accès aux soins. Troisième observation, alors c'est une observation que l'on peut faire au regard de l'évolution en France, c'est que certaines spécialités qui sont spécialement exposées à des sinistralités et qui, par conséquent, mettent en cause les praticiens, ces spécialités ne sont pas retenues par les étudiants. Et on voit apparaître en France des modifications dans le comportement des étudiants. Certaines disciplines ne sont pas retenues, notamment, par exemple, l'obstétrique ou l'anesthésie, qui sont des spécialités à haut risque. Eh bien, elles ne suscitent plus d'ambition personnelle pour les médecins, parce que les médecins se trouvent directement exposés à les mises en cause personnelles et aussi à des primes d'assurance qui sont excessives et qui vont grever leur rémunération. Et par conséquent, on se trouve dans cette situation où en voulant donner aux patients
l'ensemble du confort et en voulant donner toutes les assurances, on se retrouve avec une restriction de l'accès aux soins au niveau des spécialités médicales. Le quatrième point qui m'apparaît important de soulever, c'est la nécessaire réflexion sur les préjudices. D'abord, bien définir la typologie des préjudices. Le préjudice corporel, le préjudice esthétique, le préjudice d'agrément, le préjudice d'anxiété. Bien définir ces préjudices pour savoir quels sont les préjudices qui doivent être indemnisés dans le cadre de la faute médicale. Est-ce que l'on doit concevoir que la totalité des préjudices doivent l'être, ou au contraire, est-ce qu'il ne faut pas rester sur une typologie réduite pour essayer de contenir le coût de l'assurance? Et lorsqu'on réfléchit sur les préjudices, il faut non seulement s'interroger sur la typologie des préjudices, mais également sur les modes d'indemnisation de ce préjudice. Quel est le montant de l'indemnité, quel est le mode de calcul de l'indemnité qu'il faut retenir? Et il y a eu en France des recherches qui ont été faites sur ce sujet afin d'établir des tarifs, des sortes de mercuriales, pour fixer le préjudice et faire en sorte qu'il puisse y avoir une égalité de traitement, que l'indemnisation ne dépende pas du juge, mais qu'elle soit homogène dans tout l'espace judiciaire. On évoquait en France le fait qu'il pouvait y avoir des distinctions importantes entre une indemnisation allouée par un juge dans un tribunal et celle allouée par un autre tribunal. Enfin, le cinquième point qui me semble être évoqué, c'est la question des avocats. J'avais été frappé de voir aux États-Unis le développement de ce que l'on appelle les avocats ambulanciers, c'est-à-dire la possibilité pour les avocats de développer leur marché en allant susciter des causes. Alors, prends des exemples. L'accident, il y a un accident, l'avocat va immédiatement à l'hôpital donner sa carte pour s'associer avec le client dans la recherche d'une indemnité pour la partager. On a également, aujourd'hui, où la publicité pour l'avocat est reconnue par la Cour de justice de Luxembourg, la possibilité pour l'avocat de faire de la sollicitation de clientèle, on va pouvoir avoir des publicités où les avocats vont dire « Je suis un grand spécialiste de telle maladie, si vous avez cette maladie, eh bien nous allons rechercher une indemnisation ». Et les avocats vont donc développer le marché de la faute médicale comme un véritable marché, comme opérateur économique, pour leur plus grande satisfaction personnelle, puisque bien souvent, les avocats passeront des conventions de partage de l'indemnité, et on va se retrouver avec cette situation qui est très préoccupante, de ce conflit d'intérêts qui se situe dans le partage de l'indemnité entre celle qui revient au client et les honoraires qui reviennent à l'avocat. Et là, on est rentré dans un système qui est extrêmement dangereux, puisqu'en définitive, on se retrouve avec une croissance d'un marché. Le marché de la faute médicale devient un marché qui est solvable, puisqu'il y a des assurances qui payent, qui est en extension, et qui, par conséquent, pour les cabinets d'avocats, constitue un élément tout à fait satisfaisant. Mais pour la société, je ne suis pas sûr.
que cette évolution soit tout à fait favorable. Et personnellement, en tant qu'avocat, avocat traditionnel, j'ai eu la chance de présider le barreau de Paris, je suis très attaché au fait que l'avocat doit avant tout contribuer à la paix sociale. Et je suis infiniment convaincu qu'un avocat qui développe dans son intérêt personnel le marché du droit, qui devient un opérateur économique, dénature un peu sa finalité. On ne pourrait pas concevoir non plus qu'un médecin vienne développer son marché en suscitant des maladies, et on ne peut pas concevoir qu'un avocat puisse agir de la sorte. Voilà par conséquent les 5 points que je voulais évoquer dans les perspectives qui sont par conséquent métaphysiques, puisqu'en déontologique, métaphysique, c'est en fait la construction d'un avenir, et je suis très, très heureux de le faire ici à Sofia. Pourquoi? Bien parce que la Bulgarie, la France, sont tous les deux membres de l'Union européenne. On a exactement les mêmes objectifs dans le respect des droits. Et nous devons avoir les mêmes objectifs pour rechercher les éléments d'une société de partage, une société qui prend en compte les principes qui ont été évoqués hier. Mais vous savez que la médecine n'est pas tout à fait un bien commun européen. L'accès aux soins est voulu par l'Europe, mais le reste, c'est à la charge de chacun des pays, des États membres. Eh bien, l'idée, c'est que nous puissions travailler ensemble pour qu'il y ait un caractère homogène dans les droits de la santé au niveau de l'Union européenne. Voilà ce que j'avais à dire pour l'ouverture de cette séance. J'en ai trop dit, je donne la parole au second modérateur. Monsieur le doyen, vous avez la parole. Et mon cher confrère, vous avez la parole. Благодаря, господин Ватиер. Мисля, че няма да бъде необходимо да има трети модератор, защото надявам се, взаимно ще се допълваме. Този последен заключителен панел в нашата конференция има задачата да проведем дискусия по темите, които бяха разгледани вчера и днес. Ако трябва да направим едно съвсем кратко синтезирано обобщение на основните теми, които бяха разгледани през вчерашния и днешния ден, това бяха въпросите относно същността на медицинската грешка, въпросите относно доказването на медицинската грешка, въпроси свързани с обезщетението за медицинската грешка на пациентите и съответно въпросите за отговорността на лекаря във връзка с медицинската грешка. В фокуса обаче на всички изказвания аз бих казал, че стои въпросът за балансираната защита на правата и законните интереси на лекаря и на пациента. Защото тези въпроси, които посочих преди малко, са взаимно свързани, така че когато говорим за медицинската грешка, именно от позицията на тази балансирана защита би следвало да проведем нашата дискусия. И доколкото все пак всяка страна има специфични особености във връзка с тази защита, то тук бих могъл да кажа, ако говорим за защитата на пациента, то знаете много добре, че има няколко варианта за закон за защита на пациента, които така иначе не са приети. В същото време има правила в Закона за здравето и други нормативни актове, където са регламентирани правата на пациента, но въпросът е, необходим ли е закон за защита на пациента и ако бъде създаден такъв закон, какво ще бъде неговото съдържание? Дали той ще бъде една кодификация на правата на пациента, като са изведени основни принципи, свързани с тези права, или нещо друго? И другият въпрос относно защитата на правата и законните интереси на лекарите. Ако погледнем въпроса от наказателно-правна гледна точка, ние няма да намерим наказателно-правна уредба, където лекарят да се защитава. Във всички случаи неговата защита ще бъде в хипотезите на член 14, алинея 2 от Наказателния кодекс,
където се регламентира грешката като обстоятелство, изключващо вината, и съответно член 15 от Наказателния кодекс, където случайното деяние също е обстоятелство, изключващо вината. В същото време, ако погледнем от обективна страна лекарската грешка, също като една своеобразна защита, можем да видим в института на крайната необходимост, дотолкова доколкото, за да предотврати съответната опасност, всъщност се нанасят вреди, но тези вреди трябва да бъдат по-малко значими от предотвратените. И тук въпросът е, дали това е достатъчно за защитата на лекаря? Аз изключително силно бях впечатлен и дори бих казал заинтригуван от въпроса за оправданият лекарски риск. Знаете много добре, че оправданият стопански риск в нашия наказателен кодекс е регламентиран като обстоятелство, изключващо обществената опасност и противоправност на деянието. Но поставя се въпроса, дали лекарският риск е по-малко значим от оправдания стопански риск. И бих се радвал, ако наистина се проведе дискусия и по отношение на наказателно-правна регламентация на оправдания лекарски риск. И понеже вчера професор Зиновия спомена една тема за дисертация, аз бих посочил, че тази тема също е една много добра тема за дисертация, защото наистина се нуждае от много сериозно теоретично обосноваване на базата на практиката, да се обоснове един такъв институт. И понеже, както казах, много дискусии можем да проведем, даже си мисля, дали днешната конференция, ако не се обединим в някаква обща дефиниция за понятието съдебна грешка, т.е. извинявам се, лекарска грешка, то бихме могли в съдържанието на това понятие да включим основните положения, които биха могли да бъдат включени, като да кажем, следва ли в лекарската грешка да се включи субективната страна на деянието или само обективната страна на деянието, защото изразиха се позиции, че лекарската грешка е действие и бездействие, което е извършено виновно. Дали от такава позиция да разглеждаме лекарската грешка или само от обективна страна? Ако стъпим на наказателния кодекс и се основем член 14 алинея 2 относно грешката, то очевидно е, че лекарска грешка е възможно и при обстоятелствата, изключващи вината. Така че моята позиция по този въпрос е, че субективната страна на деянието не би следвало да се включва в съдържанието или в дефиницията на лекарската грешка. Но понеже, както казах, е време за дискусия и в залата присъстват много специалисти, които са компетентни, които вероятно искат да поставят въпроси, да вземат становище, аз повече няма да говоря, така че давам думата на следващите участници в дискусията, като единствената ми молба към всички е максимално кратки изказвания, за да имат възможност повече хора да вземат участие. Благодаря. Alors, comme co-modérateur, je vais donner donc la parole à professeur Salchev de l'Association médicale bulgare. Je suggère que nous posions les questions après les interventions et pour qu'on puisse ainsi avoir un débat très, très nourri. Alors, monsieur le professeur Salchev, vous avez la parole. Благодаря много. Едно малко уточнение, не съм представител на Лекарския съюз. Просто станало малко объркване. Искам да започна с това, че съм притеснен в участието си тук, тъй като се оказа, че сме само двама лекари, от които един е юрист, пък аз не съм юрист. И ще говоря за неща, които може би много голяма част от вас ги знаят, но аз ще се опитам в обобщен вид да кажа какво се случи в последните години в българското здравеопазване и каква
влияние оказва това върху лекарската грешка. Още при стартирането на реформата в здравната система бяха поставени проблемите, свързани с медицинската грешка, лекарската небрежност, нежеланите ефекти при диагностиката, лечението и обслужването на пациентите. Споровете започнаха оттам какво точно трябва да се кодифицира, защото лекарската професия се подчинява на принципа primum non nocere, а не на някакви други принципи. Именно в ежедневието си лекаря се сблъсква с това да прецени кой е по-малкият риск. Преценката на този по-малък риск изисква един специфичен тип мислене, наречено евристично мислене, където се поставяйки много данни и факти, да не навредиш на пациента, а при възможност да се опиташ да му помогнеш. И именно тези дебати започнаха не от 99-та, те започнаха от 91 година, още с промяна на обществено-икономическите отношения в страната, но реално на реформата стартира 99-та и аз затова съм посочил, че свързани пряко действащи върху системата на здравеопазването са 13 закона, а не пряко 9, които въздействат върху системата. От 99-та година до сега има 293 промени в първата група закони и 373 промени във втората група закони. Освен това, в този период бяха приети 59 медицински стандарта и над 400 наредби, указания, правилници и т.н. в тази система. Всичко това го казвам, защото лекарът, който работи в тази система, трябва да ги познава. Кажете, кой би могъл да познава всичко това? След като, например, стандарта по вътрешна медицина се променя 7 пъти, откакто е създаден. Всяка промяна в закона води и до съответно промяна и в ресурси, и в поведение, и в взаимоотношения в медицината. Например, приложението на директивата, така наречената директива Solvency 2, вкара един индиректен закон за застраховането директно в системата на здравеопазването, определяйки нов тип взаимоотношения вътре в системата на здравеопазването. И още много други примери бих посочил. Ето това е графиката на непрекъснатите промени на законодателството. Като опит за решаване на проблемите бе приемането на специалната част в Закона за здравето, свързана с защита правата на пациентите с цел осигуряване на тяхното информирано съгласие и възможността за защита на техните интереси. Искам да кажа, че аз съм участвал в разработването и приемането на този закон поради служебните си задължения и мога да ви кажа, че тази част от Закона за здравето предизвика най-много дебати в Народното събрание и отне 6 месеца, до като бъде решено какво ще се случи. За съжаление обаче проблемите, свързани с медицинските грешки, лекарската небрежност или нежеланите ефекти не намериха своето решение в завършен вид, което доведе в последните години, особено в последно време, до повишаване на негативното отношение на обществото към медицинската професия и работата на медицинските и здравните специалисти. Всеки неблагоприятно завършил за пациентите случай бе представен веднага медийно като лекарска грешка. И това доведе и тази нощ да бъде прибит още един лекар от спешна помощ. Основна отговорност за това, че проблемите със сигурността на пациентите и избягването на лекарските грешки до голяма степен се носи и от научната общност, която не разработва теоретичните и практическите модели за справяне с проблемите, така и от политиците, които се стремят да неглижират до голяма степен този проблем. Например, казвайки, че някой, който нападне медицинско лице, ще бъде съден. Проблемът е решен, според политиците. Аз мисля, че проблемът продължава да стои. Не на последно място трябва да се посочи и отговорността на медицинските училища. Аз мисля, че и на университети, които обучават юристи, в които проблемите на етиката, деонтологията и взаимоотношенията лекар-пациент почти липсват от учебните планови програми, да не кажа, че в последните години въобще ги няма.
Тук е необходимо да се посочи, че всеки неблагоприятен или нежелан ефект при взаимоотношенията с здравната система е определен веднага като медицинска или лекарска грешка. Независимо дали ще закъснее линейка, това е лекарска грешка, независимо дали ще спре тока или водата в дадено лечебно заведение, веднага бива определено като лекарска грешка.